Пожарно тактическо учение за овладяване на последиците от възникнало земетресение се проведе на територията на Асарелмедет АД на 5 декември. В него взеха участие над 60 души и техника на основните съставни части на единната спасителна система в област Пазарджик, сектор специализирани оперативни дейности при регионална дирекция пожарна безопасност и защита на населението Пловдив, аварийно-спасителното звено към Асарелмедет АД и доброволното формирование към община Панагюрище. Началото на учението бе дадено с получаване на сигнал за възникнало силно земетресение на територията на страната ни с най-много поражения в района на Панагюрище и околността. При дежурния диспетчер на компанията бе получен сигнал, че в дренажната галерия към пречиствателна станция има блокирани хора, които се нуждаят от помощ. Първоначално към мястото потеглиха огнеборците от аварийно-спасителната служба на предприятието, а малко по-късно към тях се присъединиха и пожарникарите от Панагюрище, Пазарджик и Пловдив. На мястото на инцидента бяха пристигнали екипи на районно управление Панагюрище, спешна помощ и доброволци от Български Червен кръст. В хода на учението, освен тази първоначална ситуация, бяха разиграни и случаи на разкъсан газопровод на площадка за декомпресиране на природен газ, както и пропукване в резултат на силния трус на резервуар за оборотна вода с обем 35 000 кубични метра. Всички действия на място бяха ръководени от мобилен диспетчерски център, начело с директора на регионална дирекция пожарна безопасност и защита на населението Пазарджик, комисар Иван Панайотов. Още на инструктажа преди събитието, комисар Панайотов изведе 5 цели на пожаротактическото учение – да се оцени координацията и взаимодействието между структурите, които участват в единната спасителна система, да се види взаимодействието и координацията в общинския щаб в Панагюрище, да се прецени организирането на комуникацията в кризисна ситуация, да се спазват всички изисквания за техническа безопасност и да се видят реакциите и подготовката на участниците в тренинга. Комисар Панайотов благодари на Асарелмедет АД за домакинството, като припомни случаите, в които екипите на компанията са помогнали при пожари, наводнения или бедствени положения в Панагюрище, Велинград, Пазарджик и Лесичово. Кметът на община Панагюрище Никола Белишки, който е председател на общинския щаб за защита на населението при бедствия и аварии, посочи, че дружеството винаги до сега се отзовавало и има ресурса да помогне при кризисни ситуации и бедствия, както в общината, така и в областта. Изпълнителният директор на Асарелмедет АД, инженер Делчо Николов, също поздрави всички участници в тренировката. Учението продължи до късния следобед.